Китарите. Имаме една основна ритъм китара и една, която разлага. Тук няма много редакция, просто съм съкратил началото. Където отеква последния акорд. Втората китара по същия начин. Много тихо записана и се личи, че... Преглеждането на пистата виждам тук някакви пикове има. Тук. Да видим. Нека да чуем. Полагам палц струните или перцето. Ето. Оп. Това. Дали има смисъл? Не. Въпрос е... Ето го следващото. Добре, сега. Оп. Няма да го премахна напълно, но ще го намаля доста. Защото това дава тая. И живото свирене. Тук. Не. Да. Много тихо записане. Мината през процесор с готова програма. Откъде знам, вече се свързах с клиента. Той ми каза. Това е припева. Личи се по динамиката на китарата. Да. Какво правя по китарата? Еквилайзер. Махаме
частотите под 85 Hz. Няма смисъл да се блъскат с каста и с баса. Даваме малко основа на китарата. Без. С. Намалим лупа. Без. Много съм дигнал. Почва едно румление такова. Въпреки че, както казах, тия слушалки не мога да не вярвам. При крайния микс вече слушам на моите монитори. А слушалките ги ползвам като референция за стерео полето. Така. Втория ефект, който ползвам на канала, инсерт компресор. Китарата е много динамична. Акустичната китара, както се свири с акорди, такива ритъм акорди, е много динамична. Атаките са силни. Виждате ги. Тези пикове. Искам просто да ги поизравня малко. Няма да отнемам толкова динамиката, но все пак да ги поизравня, за да, за да не избиват в микса. Ползвам. Любимия ми. Вижте, до 3 децибела gain reduction, рейшиото може да го вдигне малко. Сравнително бърза атака и бърз релиз. По този начин тия пикови ги сваляме малко. С и без. И виждате накрая на лупа, ето тук, как изведнъж пропада китарата. Тук имам и силно. Сега е басилното. Сега. И в един момент вече пропадаме. Това искам да изравня с компресора. Ето как звучи сега. Така. Следващия ефект, който съм вкарал в канала, е отново еквилайзер. Сега ще видите защо. Вижте как съм ги дигнал определени частоти. По този начин се опитвам да направя хармонизация, един вид да изпъкнат хармониците, но на определени частоти. Знаем и лаут първа октава е често 40 Hz. Песента е до, ла, фа, сол, нали, с един умален. Така че вдигаме хармониците на до. Много слабо, с 2 децибела, грубо. Слушаме без. С. Въпреки че тук съм изрязал на ниските с първия еквилайзер, забелязвате в еквилайзера на Logic, че пак се появяват ниски частоти. Тях ги премахвам от 92 Hz надолу, да ще изрежем още малко. Много.
днес. И последно, отново един компресор, който съвсем леко уравнява. Нещо просто това е грубо основната китара, ритъм китарата. Преминаваме към втората китара. Отново същия чейн като на първата китара, малко различни настройки обаче. Еквалайзера. Виждате, че програмата, която използва, е всъщност е с много среди и средни високи. Без. С сега. Де здравим тези арпежи. Отново ползвам малко дисторшена за да имаме повече хармоници. Втория еквалайзер, който режим всичко ненужно под пресен. И вдигаме още малко ниски. Просто на тази гитара ми липсват основата. Виждате, тук съм направил един огромен, едно огромно рязане на 690 Hz. Сега ще ви го покажа, защото просто е дразнища чувства. Чува ти каза, че... И съм свалил малко високите, има прекалено много така нечи в звука. За да ги оставя там. И последното е много компресор. С. Без. И отново виждате в най-силните моменти до децибел и половина гейн редакшн. На рейшиото на 2,2 с рейшиото може да се поиграем. Смисъл. Просто искам
да оставя акустичното в песента с динамиката. Така. Какво направих днес? Вокали, китара. През сън забързан и високо утро. Какво? Значи, в песента вече казахме, не са много инструментите, барабани, бас, две китари, два гласа. В момента почти всичко е на... Не почти всичко си е на средата. Ако... Дали не можем да направим тая китара, да звучи стерео. И да оставим място по средата на гласа. Панорама в ляво. Така. Или дясно, на вас не знам как ще бъде. Зависи от програмата. Този трак го копирам. Създавам нов с абсолютно същите настройки. Копирам. Давам му различна панорама. Сега като ги пусна двата, отново ще се звучи средата. Напълно нормално. Нека да си ги наименувам. Мога да видя от микрофона. Така, left right. Не китарата. Има няколко техники, които да дадат стерео. Едната е на лявата китара, на дясната китара. Просто разменяме буста с ката на двете китари. Ето лявата китара имаме буст на 220. Дясната махаме, повишаваме това. Същото обратно. Слушаме. Един малък трик. Просто правим дилей на единия с няколко милисекунди. Ето го. Вижте, двете китари са напълно еднакви. От едно и също място почват, от една и съща продължителност. Но ако преместим с няколко тика на китара, вау, била би стерео китара. Трябва да внимавате с този ефект, понякога, ако се прекали, може да получите фазови проблеми. Проблеми с фазите. Другия начин, който да направите стерео китарата е, както е записано, стерео. Начинално да сложите един дилей, simple дилей, ложики, да просто да преместите с няколко милисекунди. Единия канал. Аз избирам това, което вече направих. Ляв, ясно, слушам.
мисля, че може да има и проблема с фазата. Значи, колкото повече ги разделяте, толкова повече проблем ще имате. Да видим втората китара. Simple delay. Ако да спомните във втория епизод, когато направихме темплейта, с ефектите, реших да използвам няколко ревърба, няколко дилея, но тя песента не е толкова с много инструменти, едва ли ще ползвам всичко. Нека да видим какво стане, ако пратя втората китара към за Simple Delay. Дали ще можем да освободим малко от средата на стерео полето. Чувате разликата с и без. Просто разширяваме съвсем малко втората китара, за да освободи място за гласа. Стерео спред на в Logic. Чуйте без него. И сега с. Можем да създадем кои частоти да работи, колко ниските, колко високите. Интересен. С.
без. Ние попъсваме нашия сент към нея. Сега. Груба мис, без ефекти. Понякога оставам твърде дълго в часа. Китарите да ги пратим в един отделен пъс. И пращаме към субмикса. По същия начин с гласовете. Много разсърнено работи на този микс. Обикновено си ги подреждам, отсетявам. Ето гласовете. Към нашия субмикс. Вечето обичам и желая да бяха тези релси петолиния. Каква ли песен би запял трамвая? Каква ли песен би... Преди да започна да работя с с ефектите. Трябва да изчистя малко началото на песента. Да бяха тези песен би запял трамвая. Каква? Каста. Барабанчето. Каква
не го оставям този човек тук. Понякога оставам твърде дълго в часа, вечето обичам и желая да бяха тези релси, петолиния. Каква ли песен би запял трамвая? Каква песен би запял? Началото с първи удар на фуса. Да. Точно много хубаво звучи този фус. Трябваше да тук. Ще ви кажа какво прави, само секунда. Просто отрязах първото, тая тихата част, където отброява фуса. Така. И? Ще ги бъде на малката сила с гейна. Понякога оставам твърде дълго в часа, вечето обичам и желая да бяха тези релси, петолиния. Каква ли песен би запял трамвая? Каква ли песен? Бас гитарата. Нещо се свири тук. Вечето обичам и желая да бяха тези релси, петолиния. Каква ли песен би запял трамвая? Каква ли песен? Няма смисъл от тя, просто басиста си посвирил в началото. Би запял трамвая?
каква. Ето го първото. На баса. Просто ми примахваме всичко от началото. Така. Песен би запял трамвая. Каква ли песен би запял трамвая? В пространството между сега и вчера, където мисълта. Това ред на мисли. Не съм приглеждал бас гитарата. Форшлаци да ги вдигнем малко като сила. Ето тези. Мучат добре. Качи Господ. Безпощадно пълзи потокът с днешното ти име, през мен изтича до последна капка. Светът е покорен и значи ставам минало. Светът е покорен и значи ставам минало. Понякога оставам твърде дълго, под слънцето не смея да отпия, но изгребът бе днес така различе, не беше и под слънце. С един компресор няма да можем да дигнете се трилерчета. Thank you.
но изгребът бе днес така различе. Не беше изгрев, беше литургия. Се иска този микрофон да беше насочен към барабанчето, а не да е използван за овърхед. Под слънцето не смея да отпия, но изгребът бе днес така различе. Не беше изгрев, беше литургия. Не беше беше литургия. Не литургия. Не беше изгрев, беше литургия. Беше изгрев, беше литургия. Искаме се да направим нещо с тези чинели. Тези чинели определено заслужават повече. Да. Мономикрофон имаме записан. Значи барабаните са записани с един микрофон на касата и един оверхед, който хваща всичко останало. И касата, малко от касата. Се опитам да направя нещо с стерео. Това ще го оставя за следващото видео. Ще имаме доста работа, ако реша да разделя. Смисъл, те са двата чинела, да им дам стерео панела, да не бъдат по средата. Заедно с всички останали барабани за последния моно. И да направя по този начин една по-широка стерео картина за песента. Това е за сега. Mr. J, Spot Music Studio. Довиждане до следващия път.